И така, днешния риболов завършва. Дай брачет, това не да видим сега за какво става дума. Ай, това ти живее! Май! Ето, може би около 15-16 шарана, средно по 2 кг и 3, общо най-малко 30 кг. Какво ще кажеш, брачет, има ли ги 30 кг? 25. Може и тъй да. Но има тук един 3 кг, ето го. Има и люсписти по. Рибата ще бъде върната обратно в водата. Работните инструменти, 2 фидера. Язовир Даскалово. Коя дата сме днес? 25 април. Може. Ето още едно. Дръпса слънцето. Ето грамадни шарани. Ги върнем в водата, после пак ще снимам.